Владиката си тегли да си построи там църква. Областният си тегли да си го сложи пред областната управа. Господин Гергов отначало теглише да си го сложи до панира, защото той е шеф на панира и дава парите. Нали? А пък господин Костов, който се прави на историк, иска да дигаме паметници на езически божества. Абе, нали сме християни? Как ще дигаме паметник на Аполон? Нали сме се покръстили? Нали Симеон? Айде млад да има църква и до него паметник на Аполон. Нека да довърша. Хората го чуха. Не милиционерски реплики няма да правиш, не е казал това. Що не млъкнеш? Защото не е казал това. Дай един лев за паметник и тогава говори. Не, няма да лъжиш. Хората го чуха. Той не е казал паметник на Аполон да се издига горе. Когато човек е над 1,90, горе въздуха е разреден. И има липса на кислород. Нека да довърша. Да ме остави да говоря. Аз предлагам